Искам само да подчертая, че много от конференциите, както и част от книгите, се появиха, т.е. конференциите се проведоха, а книгите се издадоха, когато авторите бяха или са все още сред нас. Научната сесия за Николай Кънчев се проведе в негово присъствие, а книгата закъсня. Иван Теофилов, да е жив и здрав, присъства на конференцията, присъства и на премиерата на сборника за него. Така беше и с Екатерина Йосифова, и с Иван Цанев, а така и с Борис Христов, въпреки че, както знаете, присъства. Но неговото блестящо отсъствие е достатъчно вдъхновение. Така че искам да подчертая това, защото нашето усилие е литературно-историческо, но то не е върху основата на едно, доста би казал цинично, някакво може да звучи мракобесническо лицемерие, за това, че авторът трябва да си отиде, за да му стане то обект на литературната история. Това е едно заслепение, мога да кажа едно отношение, пак ще кажа цинично отношение към литературната история и към присъствието на всички автори, не само на тези. Литературната история има работа тук и сега с съвременността. И това не е прави по-малко история. Това е в скоби. Сега бих искал да представя доцент доктор Борис Минков, който доскоро беше в Института за литература към БАН, като такъв е участвал в няколко наши форума. Доскоро всъщност беше лектор в Берлин, а сега от няколко месеца преподава в НАКФИС Кръсто Сарафов. Той ще говори за сборника 62-та година, 1962-та година, за сега последния сборник от поредица на литературата, както и ще хвърли поглед към цялата поредица, но искам да подчертая, че тази поредица, тя не е в класическия смисъл на думата. Това, разбира се, само за нас си е важно. За хората извън програмата едва ли е толкова значение, за читателите, въобще за ценителите на интригуващото литературно-историческо четиво. Но все пак ще кажа, че тази поредица стартира преди програмата. Всъщност това е един по-малък отделен проект на Департамент на лауристика. Стартира през 2006 година с конференция за 1956, по случай 50 години от тази знаменита година. И това даде началото на поредица от такива форуми и сборници, част от тях, като 1907-1910, все още не излезли в книга форум за 1925, разбира се, са отпреди ефодата на Народна република България. В случая имаме други четири форумите, които са градени в тази епоха, но за тях ще чуете доцент Минков.